Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли във втори епизод на Кошар Симулатор. Играта, която наистина привлече вниманието на адски много хора. Доста добра история и доста добър геймплей от нейна страна. Изобщо неочаквано нещо от игра с името Симулатор. Но да, оказа се, че е доста яко и ето, че се завръщаме с нашият приятел Карл, който по принцип е бил човек, но в момента е една букучийска количка. Преди да продължим с видеото обаче, не забравяйте, че ако искате още от тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че днес от 16:00 съм нажива в Facebook страницата ми, където ще играем игри като GTA 5, Minecraft, Roleplay и така нататък, така че не изпускайте днешният стрим. А сега да продължаваме с мисиите на нашият човек. Като... Ето тук, при този цирк е следващата ни мисия, интересно. Невероятно шоу. О, има клоун. Този клоун е плашещ, прилича на Жокера. А знаете, той къв е психопат. Здравей, мистер Джело. Добре, да видим какво точно. Аз ви казах. Ненормалник. All my customers already left for those fuckers. Yeah, what trustworthy, more professional, more not a mentally unstable clown with a hook or a hand. Ами този не е нормален. Idiots. My place has the most bang for the buck. My stuff is dynamite. Take that car of yours and go tell them that I won't go down quietly. Wait. Sorry, I'm a little bit short fused lately. My psychiatrist says I need to be more grateful. Притесняваме вече. I try. It's hard when someone tries to demolish everything you have. How about a deal, huh? You deliver a small package, and I'll provide you with some free stuff, huh? Ooh, звучи ми страхотно. Uh-huh. Great. Here's a thank you gift for my competition. I strapped it onto your shopping cart. Just be sure to drop it off at the exact spot I marked on the map before the timer runs out. Only leave my timer. I'll meet you at your place after you make the delivery. Good luck. I hope you enjoy fireworks. Олеле, бомба ми оставил. I have a good feeling about this. Ненормалник. This timer thingy and the part about the fireworks makes me kind of nervous. Come, бързо. Entertain me and you will be handsomely rewarded. Карл, бързо, че ще станеш на сач. Абе, това колко е далеч? Олеле, олеле, между двете коли! Да. 50 секунди, мале, това колко е далеч, бе? На другият край на града, майко мила! Добре, де. Трябва да се забързам, бързо. Няма да ползвам преките пътища, че може да се окажат и задънени улици. Не знам града все още. Давай. Охо, добре, стигнахме. Айде! Готови сме! Подаръкът е... Ау! Бомбата! Да. Никога. Полицията! Полицията идва зад нас. 4 звезди ни подгониха. Да, спокойно. Ох, това го ударих леко. Блъснах е човек, още полиция. Майко мило, абе тук долу. О, добре, измъкнахме се. И взех 98 цента за това. Да ти се не види, гадният клоун. А я да видя как изглеждат полицаите. Охо, ето го единя. Мога кача Карл тук по тия стълби, мога. Малко друс, ама нищо. Добре, да се запътим към следващата мисия. И този път се надявам, че няма да разговарям с ненормални клоуни. Биби, пазете се. Не, чакайте малко. Тук виждам хора, които мога да пребия. Искам да вдигам нива все пак. Така. О, я гейте гарда.
Шурикен гугутка! Опа, този не го оцелих. Превземам им базата, кепчър да флаг. Айде, моя е. Опа. Взех блупринт на това. Супер! Къде отидоха тези приятели, бе? Те избягаха. Май се деспаунаха след като им откраднах палатката. Карл? Карл? О-оу. Чувам го, но не го виждам. Аха, ето го, то го има и на картата. Лери, сплаши ме, бе. Викам край, то си замина. Още съвсем малко ми остава до вдигането на ниво. Здравей, господин полицай, всичко е наред, не се притеснявайте. Ей, тука горе също има хора за бой. Ей, тези тука. Вадим гугутката. Не по жената. По тях трябва. Бой. Така, един долу. Вадим ръцете. Ще ги поступа малко. Така. Добре, сритах ги. Няма ли как да ги претърся? Демит. Но мога да го хвърля. Мога да играя баскетбол. Е, нямам толкова сила. Демит. Ами ако скоча? Добре, нека се опитам да го вкарам в коша. Прехвърлих го, мале. Много съм силен, бе. За малко. Окей, това ми хареса. Макар и да не се задържа горе. Много добре. Ето тук. О, не. Според мен да го пребием сега. Аха, бомбастик. Да, наистина беше бомбастично, приятелю. What? Машина за рециклиране? Страхотно. А това ми е базата. Аз се чудех какво има под това С. Добре. Карл? Взимай. Страхотно. Сега мога да крафтвам нещо, ама къде? А не, всъщност пише ми да крафтна. Мога да поправя клетката. Мале, мога да крафтвам легло, съндък. Ехе. Workbench. Ето така. Ами, предлагам да я направя тук. Да бъде близо. Поставям я. И готово, вуала! Сега реперки трябва да направим. Simple, да. Само това можем. Готово. Ай, сега трябва да взема реперкита от Карл. Взимаме едно. И да поправим това. Вау! Добре, това беше готино. Супер! Значи не е бил толкова безполезен. И мога да подобрявам уменията на моите гълъби. Страхотно. Да, и на мен не ми хареса, когато беше бомба, ама... Свърши страхотна работа това клоун. Вдигнахме ниво. Страхотно. Нека отключим някое друго умение. Ще увеличим нивото на Карл. Ето така. Не знам с колко го увеличих. От тук мога да видя нещата, които ми трябват, за да подобря умението на шурикените. 9 дърво, скрап, картон и пирони. Само пирони нямам. Останалото мога да го намеря. Добре, нещата се развиват чудесно за нас. Сега обаче имам някаква локация, на която трябва да отида.
Преди това обаче мога да се бия с едни батки. Къде е това, бе? Той в морето! Майко мило, аз... Да не се отдавя само. Здравейте, батки. Нека взема малко картон, защото ми трябваше. Ето така. Да видя тук какво има. Ябълка ще я хапна. Извадим един гълъб. Оле-ле! Кво е това, бе? Абе, защо го извадих той? Без дискъм беше, свалиха ми малко кръв. Ай, то ме запали, пироман! Хвърля ми молотовки, авей! Да ти се не види гадината. А сега да е лошо. Не знам как се регенерира кръв, но няма значение. Нека отидем до там, за да видя какво има. Карал, ти не идвай! Умирам! Добре де. Това защо отбелязано там пък? What? Това съм го отбелязал! Опа! Нищо де! Нека проверим за храна. Добре, намерих. И нещо за пиене ми трябва. Аз никога нямам нещо за пиене. А, готово. И двете наведнъж. Страхотно. Ева тук, Карал. Да потегляме. Тази игра е толкова чил и толкова забавна, че не ми се иска да свършва. Има някаква друга мисия вечер. Нека се запътим към нея първо. Защото главните мисии ще ги свършим много бързо. Мога да гледам тука. Цигари. Мога да пуша? Интересно. Карал, я ги вземи, бе. Мога да ги продам. Три цигари са все пак. За $3, ако ги взема, супер ще е. Ричмен. Ууу, богатащче. Те сритам да ти взема парите. Here's where a fine lad such as yourself comes in. Deliver my message to the police officers who patrol the streets. Explain to them how disappointed I am with their fruitless efforts to protect the peace in our beloved town. А, така, писмо към полицията, те допреди малко ме гонеха. Yes, I suspect that words might be a tad too hard for those empty-headed brutes to understand. Абе, я не ме обиждай. Seems to be an order universal, symbolic. Дай писмото и да го носи, дай кинтите после. Yes. That's it. Great thinking, my boy. Това ми хареса. И после ще ме гонят. Предполагам. О, аз ще му бъда месенджера. Да. Ще ми заплатиш, за да вандалствам пред полицията. То хубаво, аз не виждам полицай, имам време. Мога да пикая по хората. Ама полицай не виждам. Някой вижда ли полицай? Добре, как така изведнъж всички полицаи изчезнаха? Ето сега. Виждам един полицай. Господин полицай, имам подарък за вас. Едно. Две. Трябва ми още полицай. Демит! Карал! Леле, не. Вадя тия, че тия с палки ще ме прибият! Ааа! Хвърлят ми електрошок! Майната ви! Добре! Три! Ще умра. Добре, имам сок. Имам ядене. На фул хелт съм. Това ще бъде доста трудно. Или поне докато не му свикна. Следващото умение, което трябва да вдигна, със сигурност е за повече стамина. Господин полицай, вземете този средняк. А този не ме подгони.
Ох, обаче аз трябва ги накарам да ме подгонят, че... Иначе няма стане работата. Така, добре. Два. А, удари ме електрошока! Майко! Три. А, what? What? Абе, тия му удрят обаче от... Да не ви казвам колко метри. Мале, трябва да са по-малко. Лети! Трябва да убия поне единя. Добре. Четири. Абе, как бе? Еймботове! Този не съм му показал. А, what? Няма ли някой нов, бе? Не! Удари ме. Умирам. Добре, един. Два. Карл, бързо идвай. Опа, не знам какво взех току-що. Бързо, Карл. Да намерим още полицай. Че дори един да беше останал само, а той не го видя този мой среден пръст. И нищо не каза. Добре, тук има още един. Чайте да не го блъсна този без дискъм. Добре, Карл, внимавай. Да не го блъснем този, че ще стане лошо. Ето там нагъл има още един и трябва последен. Стой. Бързо. Е, за една минута все трябва да намеря един гаден полицай. Надявам се, ето там пред нас. Този даже ще му го покажа в лицето. Вземи го, бе! Вземи го! Ами сега да бягам. Пет звезди! За един среден пръст! Аха, здравей, господин богаташ! Ти се разхождаш наляво надясно! Аз да ти върша... мръсната работа! Охо, на тук не съм идвал. А всъщност идвал съм. Пред цирка. Ама не и от тази страна. Всеки момент трябва да спрат да ме преследват. Готово. $25! Правих всичко това за $25! Майко мила! Не, че се изкарват лесно толкова пари, но... Добре, а сега се запътваме към основната мисия. Но определено друг път не искам да се занимавам с полицията. What? Кво е това? Интересно. Предполагам служи за нещо. Ще разберем по-нататък. Ох, блъснах някой без дискъм с Карл и ме подгони полицията. Карл. Чакай докато ги няма, а те спряха да ме гонят. Да вземем това. Трябва нещо за пиене, но предполагам ще оцелея. А не, и тука се продава, добре. Вече имам пари, ще вляза да си купя нещо от денонощния. Биричка. О, това, водката е на 100%. Даже и кръв дига. $7, ще купя една. Айде, ударим една водка. Малко май се напих. Олеле! Така ли наистина изглежда, когато се напиеш? Интересно. Добре, че бързо свършва този ефект. Пак ли този, бе? We got your message. What's going on? Have you noticed that the streets are full of bugs, but the creeps are nowhere to be seen? Mm-hmm. Yeah, and we're just better at hiding. I'm afraid that's not the case. The bugs ran a coordinated attack against all the creep members. They're forcing them to leave Bumville. What? Those dirty pieces of shit. Keep any creeps on your side. You better go and save them now. Come on, pal. Let's beat this idea out of those stupid bug heads. Е, сега отиваме и ги помитаме. Полицията явно не си върши работата и трябва аз да я върша. Ей, там са се събрали. Шурикени! Оставете горкия човек.
Добре, убих правилния. А, не е правилния. То се самозапали. Ненормалник. Леле, ударих. Без искам и един на невинния човек. Ляв десен. Гледай как се прави. Не, не хвърляй. Добре, спасихме го. Дай някой лев, батко. О, така. Респект. Плюс едно. So keep saving them, pal. I think we're ready to show evil way that they shouldn't have messed with us. No, ясно. However, if you want some more practice first, I suggest locating and taking over some of the bug bases. They got too bold and need to be reminded that the creeps are the true rulers of this city. Точно така, ние сме. Не те. Simply follow the bug themed graffiti if you want to find their disgusting. Буквално като в GTA San Andreas. Въй. Дали ще успеем да намерим такъв графит, да е то хубаво са големи, ама аз къв съм сляп. А така, ще правя трейд. Аз ще защита базата. Бързо, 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 бързо. Ела, Карл, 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 бързо атакува ти, Карл! Мале, колко е бавен. Това тук бързо количке. Имам 45 секунди да стигна до базата, защото ще ме рейдват. Минавам напряко. Бързо, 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 бързо. Така. Къде беше? Ето тук. Доста интересно, не знаех, че има такива работи. Тук само репер китове. Неос мога да направя. Добре. Времето спира, когато съм тук. Супер. Още един пирон и малко скрап. Тази скрап. Ще я пусна да се прави. Ето тук. Прес, супер, супер. Атаката започва обаче. Готови за битка. Holy moly! Добре, това е наистина много. Не хвърляй, бе! Не чупи машината! Майко! Гадо ме, мръсни! Беги, бе! Беги, бе! А, така. Справихме се. Добре, не беше толкова трудно. Оцеля. А за да го подобрим това нещо... Дърво. Още скраб ми трябва. А защо обаче... Само по едно мога да пускам. Нищо. Сега ще направим всичко. Ела тука. Така. Сега мога да направя... Още един пирон. И три скрап ми трябва и дърво. Това дърво мога да го направя от... Не знам. Имам семена. О, семена за ядене. Ама къде да ги засадя? Някъде тревна площ ми трябва. Тук мога ли да го засадя отсреща? Не. Май трябва да си направя такова за... Където да си съдя градинка. Имаме мелтър, с който можем да направим алумини по-нататък. Дефибратор, с който можем да правим хартия от дървото. Можем и да направим копър мелтър, това не ми трябва. Кукинг. Не. А, ето градина. Скрап ми трябва още. Опала. И тъй като няма откъде да намеря дърво, нека направим градината, която ще бъде до леглото ми, ето тук. Готово. И... Да сложа круши. Едем сега как става работата. А, what? Как да го... Добре, това нали са семена? Защо не мога да ги засадя?
А, това може само на голям. Ясно. Амиониана. А, ето стана. Уу, супер. Еми, няма значение, другият път ще го видим, когато порасне, защото ще приключвам до тук. Надявам се епизода да ви е харесал и да искате още подобни. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.